Здравейте, приятели на Generation България, аз съм Иво, а днес започваме онлайн игра Soccer Manager 2015. Дано ви хареса тази поредица, която ще правя. Не можах по-рано да направя клиповете, защото имаше доста проблеми с тази игра. Ето, виждате с кой отбор ще почвам. С Борусия Дортмунд. Един доста класен отбор, поне за мен. Тази игра преди може би една година-две беше доста запустяла, може да се каже. Сега виждате колко са направили, колко много апдейти са направили в нея. И добре, хора, да започваме тази поредица. Така, тук това ни е първия матч срещу Патерборн. Добре. Тук мисля, че това е... Да. Това са приятелските матчове между Волфсбург и Бар Леверкузен и... Що трябва да ми излия сега това, не знам. Басова схема, бе... Такива неща. Добре. Това е... Добре. Добре, германският трансферен прозорец е отворен. Така, Вайденфелер. Добре, нека да започваме. Нека да видим първо отбора си. Така, тук това няма да го гледаме. Не, ще ви го покажа. Ето, виждате, на вратата Вайденфелер. Пред него още един вратар. Да. Лангерак, Шмелцер, Хюмел, Суботич, Сократис, Пищек, един доста добър играч, вече старичък. Не, как е старичък? 29 години, не съм умен. Абе, не разбирам аз толкова. Добре! Колко пъти ще ми излезе тази басо? Добре, хора, това ще го спестим. Така. Свен Блендер. Така. Себастиан Кел. Оливър Кирч. Добре. Марко Ройс, един доста класен играч вече в последните години. Хенрик Михтарян, и той е доста класен играч. Шинджи Кагава. Ето, тази звезда изгрява вече и продължава да изгрява. Яков Блачковски. Чакай. Къде е? Имовиле. Аха, него бе. Чиро Имовиле. Един доста мощен играч. А това са удобствата ни. Стадиона. Какво искаме повече? Капацитет 81 264. Какво искаме повече, дами и господа? Това 6 милиона за това нещо. Не. Да, му се увеличи капацитетът с 5000. Няма смисъл, погледнете колко капацитета. Трансферите. Кога не сме правили трансфери. Ето ни е програмата. Това е приятелските мачове и после започват доста. По 3 мача, само да ви кажа, ще играем на клип. Така. Тук срещу Патерборн, отборът на Тодор Неделев Майнц и Волфсбург. Тези три, по-точно, приятелските мачове, и тях ще ги играем. Трите, значи общо 6 мача ще гледаме в този епизод, но в другите вече ще е по-друго нещо. Ще гледаме по 3 мача на клип. Искам да видя кога ще игра срещу Байер Мюнхен. Ето, Байер Мюнхен, 15 часа, това не е смисъл да ви го казвам. И 20 септември, в момента сме юли 2014 година. Добре, хора, искам да видим тактиката сега. Ето ни е и тактиката. Потърсен играч искам.
доста странно, няма го този играч, който търся. Но нищо. Аубамеянг защо е тук? В смисъл, не знам, мисля, че може да играе тук, но може да играе и тук. Не, Шинджи Кагава тук няма как да играе. Ще играе, иначе така ще ни е. Аубамеянг в атака. Кел му сложа. Нека да видим тук качествата им. Качествата са им. Рейтинга имах предвид. Значи VFR 91%, докато на FIFA 15, за които играят в 15. Не знам точно на VFR колко са. Мога да се досетя. Пишчах 92 оверал. Какъв оверал бе? Рейтинг. Нали така? Да. Хюманс 93, Суботич 92, Шмелцер 91, Бендер 91, Гюндоган 91, Шинджи Кагава 91, 91, 94, Марко Ройс, най-добрият отбор за сега на рейтинг, качествата. Викам Фабиан Шер. Това е Фабиан Шер. Добре, хора, защо? Я да видим нещо сега. Аубамеянг 90, какво? Аубамеянг е по-добър от Чиро Имобил. Доста нещо. Значи хора, мисля така остава тактиката за сега. По-натам в епизодите ще видим как ще подходим 4-2-3-1. Мисля, че е добра тактика. Тук инструкции за отбора. Тук ще направим няколко промени. Моите си промени. Стил на подаване. Тази онлайн игра, която игра в момента, ще има в описанието по-долу. Погледнете. Ще погледнете и ще видите. Дано ви хареса играта. Поне на мен ми доставя удоволствие играта, доста ми харесва. Капитана... мисля, че да е вратаря. Капитан... Не, как вратаря? Ами добре. Свободни удари. Точно... Кой е по-добрия на свободни удари от... Аз доста не гледам германско първенство, но съм любител на Байер Мюнхен, хора, но просто исках да направя една поредица с Борусия Дортмунд. Е така. Пак после вече другите поредици ще видим по-натам какво ще се случи. Ще почнем с други. Дано да не се излагаме този епизод. Добре. Да не губиме време доста, да не стане доста дълъг клипа. Тук ще е контра. Не. Ще има преса. Тук е за топката. Не. Играе, да. Това ще го правя. Стил на атакуване. Това ще е през... Да. Да, е това... Ниско по двата фланга като центрирано. Преса. Навсякъде. Менталитет нормален. И... Това ще е... За... Това. Добре, в другия епизод ще има... Единсон Йорданов, българинът. Кое качество? 80-то качество, доста добре. Иска, че 4 милиона и половина в Ален. Даже не го знам и той е клуб, но отказвам. Добре. Дано да не стане клипът твърде дълъг. Надявам се да не го превъртате, да го гледате целия. Доста ще е интересен. Според мен. Дон Кюнджи. 85-то качество. В Хофенхайм. Просто няма да мога да... Няма просто да дам някой играч за сега. Този сезон имам предвид. Ето го и първият ни матч.
приятелски матч. Не, хора, значи в другия епизод вече ще гледаме другите матчове, защото сега доста клипът ще стане дълги, просто няма как да покажа и другите матчове, които ще са доста дълги. Добре, тук много смяни ще направим. Мангерак ще дойде тук. Нориш Хин дойде тук. Сократис. Той е доста добър защитник. Ще го сложи на Суботич мястото. Бандовски. Значи хора, това е приятелски матч. Няма да рискувам. Йорданов, Енсон Йорданов ще го пусне тук на Ройс. Да, няма да рискувам да впускам доста класни играчи на приятелските матчове. Сега ще играя с тези. Поне. Кой да пусна? Нападател. Ето този ще пусна. Даже не го знаем. Не го пускам. Даймо да покажем нещо в тези три матча, които ще изиграем днес. Ами хора, Шинджи Кагава, не искам да се контузва, защото ще стане доста зле. Не бе. Къде е това бе? Ето. Не, той ще вкарам на Шинджи Кагава. И това ще. Така, нека да видим този първи матч срещу... Не мога да възпроизведа... Да кажа този отбор точно как се казва. Кайзерс Таунтерн. Не знам. Не мога, просто тук го правим малко по-бързо. И добре, нека започваме първия матч между Борусия Дортмунд и незнайния отбор. Незнайния отбор, който мисля, че е германски. Кайзертаун. Не мога. Така, име го знам да е, но... И това 1-0 за тях. 1-1. Да. Забравя съм да изкарам Гидогам. Аз да се контузи жестоко ще стане. Просто жестоко ще стане да се контузи. Така на полувремето на един между тези отбори. Така. Какво съм направил? Добре, няма да правим смени изобщо. Така и продължаваме второто полувреме. Така продължава равенството. Ау, контузи се един от отборът. Съперник. Че изненадаме в последните секундите този отбор. Да, в момента съм го направил голям екран, защото няма смисъл да го гледате. Така, ще е доста тъпо. Така хора, Месут Özil отново има съвпадение с Манчестър Сити. Това е другия доста интригуващ двубой. Ще остана с същата си тактика, но сега ще има погледнете с какво играят. Погледнете. Значи пуснаме Перишич, Дебрайн, майко мио. Леле, да нося контузи някой за 5 месеца. Да после като играе с мен. Това е 1-0 Перишич. Аз какво да направя, той играе с титулярите си. Това все пак е приятелски матч, хора. Да се надяваме така да не се развиват в лигите, в лигата. Така първото по време приключи 0-0. Сега ще има инструкции, със сигурност, стил подаване дълги топки. И контратака. Така преди
бях играл в предишните апдейтове на тази игра. Така. Продължава Волфсбург да ни води 1-0. Дали ще има развръзка? Да, доста играчи са ни изморени. Това е факт. Погледнете. Това е това са шансове за контузия. Мисля, че. Погледнете сега какво правя. Каква грешка правя сега в момента. Но нека да видим дали ще се представя на Имобиле. Гарантиран. Не, няма какво гарантира. И Волфсбург ни побеждават с 1-0 в приятелски матч. Чао! Байер Мюнхен побеждава Паули с 5-2 в приятелския матч. Добре хора, още един матч ни остава и приключваме с този клип. Надявам се да ви е харесал. Добре. Така, да, тук 10 пъти ни казва. И ето го. Това е единият доста отново интригуващ приятелски матч. Байер Леверкузен. Какво направих сега? Шахин. Добре. Отново играем същата. Дано ги победим Байер Леверкузен в този последен матч. Приятелски матч. В другия епизод ще играем. Мисля, че сега преди да спра да снимам така. Тук вече става трагично. 2-1 за Байер Леверкузен. Няма това. Не знам. Винаги така става нормален смесен, защото това не ми се директно всякъде. Така поне аз правя. Вие може да си ги правите по друг начин, както вие искате. Това сега го забелязах. Енес Йорданов. Браво! Енес Йорданов вкарва за Борусия Дортмунд в приятелски матч. Доста така Шмелцер вкарваме така да я запазиме защитата също и то не, няма да ги вкарвам. Нека започнем второто по време този матч. Това е 2-2. Ето това исках да видя от моите футболисти. Айде сега да търсим един брат хубав. В другите матчове отново така ще забързвам, защото просто няма как толкова леко. Ще стават доста дълги клипове, вие няма да искате да ги гледате, със сигурност. Има някои хора, има някои хора, които гледат цял клип, но доста малко са. И добре, свърши така. Щях да ви показвам, не съм забравил, ще ви покажа сега. Срещу кои от 3 отбора ще играем в другия епизод. Или не? Да, вярно. Първият ни матч е срещу Патерборн 07. Добре, да ви е харесал клипът, който направих. Абонирайте се за нас, Generation България. И това беше. Довиждане.